Поздравявам футболистите за влагането и така, че не се стреснаха от името на Литекс. Знаехме, че така имахме наша информация, че свалят няколко човека от първия състав. Но мисля, че доминирахме през цялото време на матча и само мал шанса пред вратата през първото по време. Особено даже през второто по време така не ни позволи да вкараме повече от 5 гола. Съжалявам, че играхме малко на приливи и отливи. Не, че сме дали инициативата на Литекс, но не диктувахме през цялото време, особено през първото време. Вкарахме 2 бързи гола и така мислихме, че матчът е свършил, но и така малко отстъпихме в единоборствата. Но през второто по време вече с влизането със смените и на Нико Петров се завърна след тежка дълга контузия. Така овладяха центъра на терена заедно с Яшар. И така имахме доминация през последните 25 минути на матча. Имахме доста положения, реализирахме доста. Мисля, че добре се представихме на ниво и така трябва да продължаваме напред. За амбициите на отбора. Играем си матч за матч и според нас вътре целите идват след всеки един матч. Надявам се така да продължим и целите ще дойдат сами за напред. В следващия кръг Верея гостува на Нефтохимик 1962.